Днес постигах, не изглежда по най-добрия начин, защото мен се изкъпах. Но, в момента има доста хубави промпакове, аз имам само половин милион, което е малко, защото ще отворя 8 рер мегапака и 2 рер плеерс пака. И ще трябва всичко останало, което пакна, да го продам и да отварям следващия 5 пакове. Така че, отварям 8 рер мегапака и 2 рер плеерс пака. Ще има кола да се дехидратирам. Първият рер мегапак. Тази вечер, между другото, излезе и турската лига тази вечер, в мен с понеделник. Така че, и тя ги има в момента в тима си зад. Така, светна, да видим. Борд е само, окей. Добре, Бразилия вратар ли пак? Не, CM, Алан. Не, Артур. Топът не съм господ. Не съм господ. Хора, Гризман. Майко. Моли Гризман, не, аз напускам тази земя. Fucking Марки Мачерс. Не. Аз се отказвам. Jesus. Майко, yes. Не, аз пасувам. Не, аз съм done. I'm done. Ти луд ли си? Майко, мили, майко. Ле. Колко си сладор? 1 милион. О, тук трябва топ вече. Да, ти имам сизън, е бах ти господа съм. Аз посувам. Вишка, не знам как е, 93. Дай му. Не знам в момента колко струва. Осъмнявам някакви стока. 56 пейс, 90 шутинг, 91 пасинг, 94 дриблинг. Та карта е между другото доста добра, обаче е трудно да се вързва. Колко си? 300 така, брат. 300, а 290, добре. 290. Локаут. Това е добре. Франция. Голкипер Хюго Лорис. Лело. Монжур, маш хеди. 88 Хюго Лорис. Това е добре. Хазаре мегапак. Да, ще се, доста добре. Нещо друго пакета случайно има? Не, но колко е Хюго Лорис? 30к. Първи последен репрес пак. Сега тук не знам какво очаквам. Ако светне там горе, ще се своря очите. Затварям си очите. Бе, отварям очите след 5, 4, 3, 2, 1. Тимон си износим 7 донг. Добре. Това е долб, actually. Колко струва? 60к? Не, 50, 40. Сега е време да ви покажа тимон сизник, на които няма лайф реакция, но ще изкоментираме тези записи, които имам последните 2 дена. Видяхте, пакнах 2 тимон сизна от турската лига, но сега ще покажа още някои тимон сизна, които пакнах. Сега вашите екрани, в момента вижте запис, който влязох в акаунта, в един от акаунтите си, и реших да направя 3 лайф лига апгрейта, които не бяха най-добрите, но сега, от този La Liga апгрейд, от третият, ми даде Team of the Season от този акаунт и излиза Германия, но е вратар, не е Тони Крос и ще бъде Марк Андре Тер Штеген 95. Тъй като ме е във втория акаунт и няма какво да го правя, реших, че него ще го дам за Search and Discard, тъй като той е untradable. Още така, ето ви и реакцията ми от телефонът, защото това няма го има и на телефонът. Добре бе, човек, във втория акаунт, където правя само SBC-та, направих един La Liga апгрейд и ми дава Ter Stegen. Глей какво става, човек. А така, посочи го, виж как е готин. Ter Stegen беше някъде към 180к, може да е планък по-малко, но наистина картичка си е стабилна и просто си я запазих. Сега е време да минем към моят акаунт, където и там пакнах някакво тимо да си знаеш, ще видите всякакви. Чих да направя в моят акаунт един La Liga апгрейд, който ми коше около 20к, тъй като вече нямаха да играчи. И това беше буквално един от най-добри пакети, които ми оправя деня. И това беше Team of the Season. И така, сега. Ясно, че като излезе Бразилия и е само един човек. Диего Карлос 91. Наистина използваема карта, която ми се върше перфектно в отбора.
90 пейс, 91 дефендинг, 93 физика, 87 дрибъл, което за защитника е много много добре и 77 пасинг. Лично тази карта е много много дива, пробваха днес в Rivals, колкото и да беше зле геймплеят, карта наистина е на място. Беше някъде към 700, когато го пакнах, може и да е в момента да е по-малко, също така вътре Ектора, което няма вече толкова значение. Интересен факт, същия ден, вечерта, когато отидох това, защото имах запек и реших да направя един пакет, правим Electrum Press Pack. И от този правим Electrum Press Pack ми даде 92 Мартин Йодегард, чиято карта аз исках да пакна на Tradable, но ми я даде Tradable и затова просто ми трябваха Coins и реших да я продам. Bruh.